И така, здравейте, аз съм Габриела. В днешното ми видео ще си говорим за приятели. Знам, че всеки от вас имам приятели, каквито да са момичета, момчета или всякакви. Но разбира се, идва един момент, в който приятелят ви е предал. И тогава много ясно, че ще се скарате и ще развалите вашето приятелство. Но защо трябва да го развалите? Заради друг човек, който ще ви издаде на още един човек, който всъщност ще обвини вас. Защо? И да, всеки се кара с приятеля си, но това не означава, че не са приятели. И аз се скарах с моята приятелка CCPCBG. Вчера се скарахме с нея. Тя си тръгна ядосана. Но днеска се сдобряваме. Смятам, ако имате нещо първо и ако вие сте засегнали проблема, вие първи да се извините, да кажете, извинявай, че се държах така и така нататък. Също така искам да ви кажа, че приятелите никога не бива да се изоставят, дори ако са ви врагове вече. И това видео само да ви кажа, че няма да е много дълго, защото няма друго какво да кажа. Освен, че аз нямам много приятели, но пък моите приятели са много истински. Например, Минотава 35 The Monster, CCPCBG, една друга CC, която обаче няма профил. Може и това да са ми приятелите, но са ми най-истинските приятели. Надявам се да се абонирате за CCPCBG, също така за Минотава 35 The Monster и ще се видим в следващото видео, в което ще говоря за чалгите. И до скоро!